Здравейте отново, уважаеми приятели! Отново се намираме тук в нашия шоурум в Dedal Company, град Пловдив, улица Брезовско шосе 145. Днес на вашето внимание ще представим роботизирана подометачка Луна. Защо подометачка, а не пръскокачка? Защото самият робот мете, а не пръхосмокира. Както виждате, самият модел е изключително приятен на външен вид, малък, симпатичен, възможно най-опростен за работа, много лесно се работи с него, няма смукателен мотор, той само мете посредством своята четка. Събира отпадъците в контейнер, който е в задната част, долната задна част на робота. Не е отделен контейнер, който се вади, а боклук се събира в самият робот. Затова след всяко почистване е препоръчително, ако не дори и задължително, да вдигате робота посредством дръжката на него, за да не изсипете боклука през отвора. Относно самата окомплектовка на робота, той има само една странична четка, която се намира в пликчето в контейнера. Те дори са две, една, която монтирате, и една резервна. Адаптер за зареждане, както и инструкции. Това е цялата окомплектовка. Роботът се включва посредством бутонът отстрани. И виждате, изписва се време 90 минути. Това е време на работа, колко минути да работи самата подометачка. Чрез бутоните, задържайки бутоните плюс и минус, вие увеличавате или намаляте минутите. Както виждате, сега се замалиха, почнаха отново. С минус ги намаляте надолу. Чрез бутонът, който е отгоре, вие стартирате робота или чрез плюс и минус увеличавате или намаляте минутите на работа, както вие прецените. Това е относно подометачката, изключително простен модел, приятен, добре функциониращ. Ако решите да видите нашите други видеа, посетете нашият YouTube канал. Приятен ден! Уважаеми приятели и клиенти на Dedal Company ООД, намираме се отново на Брезовско шосе 145 в град Пловдив, в нашия шоурум, където днес ще ви представим роботизирана подометачка Луна. Защо подометачка, а не пръскокачка? Ще ви обясня сега. Нека започнем с отварянето на самия кашон, за да видим какво се намира вътре. Вътре намираме самата подометачка. Веднага ви обяснявам защо е подометачка, защото няма смукателен мотор, а е само с четка, която де-факто мете вашият пот. Затова е подометачка. Самият робот изглежда много добре, много е практичен, добре почиства. В окомплектовката има две четки, като едната е резервна, а другата се поставя на робота, странични. Адаптер за зареждане на робота, както и инструкции. Роботът е снабден с сензори, за да може да засича обектите пред него. Самият робот няма отделен контейнер вътре в него, а събира директно в своят корпус, в долната задна част, боклука. Като е необходимо след всяко почистване да хващате робота посредством дръжката, която се намира от горната му страна, и така да го вдигате, за да не изсипете боклука през смукателния отвор. Самата четка се почиства изключително лесно, чрез ето този клипс тук, като го натиснем,
наобратно, така, и вдигаме, само един момент, така, необходимо са две ръце, натискате навънка и вдигате, ето така, четката. Почиствате добре от косми, покрай лагера, когато се събират, необходимо е поне на всеки две почиствания с него да го отваряте и да почиствате самата четка. Сгубяването само с штракване. Относно включването на роботчето, има един червен бутон. Като го натиснете се включва. Чрез бутони плюс, минус и старт вие задавате командите на подометачката. С плюс или минус вие увеличавате или намаляте минутите на времето за почистване реално. Как става това? Като задържите бутона плюс, да кажем, вие задавате колкото минути искате време на работа на подометачката. След като сте избрали, пускате бутона и натискате отново отгоре и подометачката се стартира. Това е относно нашата подометачка. За други видеа и да се запознаете с роботизираните пръскмокачки, посетете нашия YouTube канал. Лек и успешен ден!